Как се казваш? Здравей, казвам се Златко Костадинов. На колко години си? На 29 години съм, родом от Казанлък. С какво се занимаваш в момента? Специализирам анестезиология в Нью Йорк, след като завърших медицина в България. Спортуваш ли нещо? И ако да, какво е то? О, да, спорта ми е страст от малък, бих казал. Баща ми, понеже е бил бивш футболист и настоящ треньор на деца по футбол в Казанлък. Аз още от малък покрай него се запалих по футбола. И така доста години изкарах, бих казал. Занимавах се с футбол. Бях вратар и през цялото основно, средно, гимназиално образование ходих на тренировки всеки ден. И доста така доста присъстваше спорта в моя живот. А кои са ти любимите песни и изпълнители? Песни изпълнители. Аз нищо, че съм в Америка сега, но по принцип много подкрепям българската музика във всякакъв жанр. Много обичам и стари песни, класически български, отделно и по-новите и по-вървежните песни на български изпълнители. Както и по-комерциалната музика, която е в България, балкански ритми, не може да избягаме от това. О, да, да, да. Слушам доста музика. Дори и тук сега, като съм така, постоянно в свободното време, на слушалки, като вървя, музиката постоянно присъства. Слушам всякакви нови песни, стари песни. Следя постоянно какво излиза и така. Сега вече и повече и комерциална така музика, international. А иначе любими изпълнители? Аз дори, аз ще отговоря на този въпрос. Дори също музиката също доста е присъствала така в мене. Харесвам така да слушам музика и съм се занимавал. Малко дори известно време бях диджей в една детска дискотека в Казанлък. Имаше преди години. Аз бях студент по медицина. Първи, втори курс. И се прибирах до Казанлък петък и събота да пускам в тинейджърската дискотека за по няколко часа, 2 дена седмично и така няколко месеца изкарах. И съм запален по музиката също ден. Любими изпълнители, сега да ти кажа, не фаворизирам някой, ама ако трябва да кажа така, Васил Найденов е голяма икона за българската музика. Аз много често си го пускам. Предполагам, че освен да слушаш музика, обичаш да гледаш филми. И за това ще те попитам, кои са ти любимите филми и съответно актьори? Филмите, а, филмите е нещо интересно, че аз от гимназията така, имах доста натварена програма с спорта, с ученето, след това подготовката за медицинския университет, ходих на частни уроци по английски и така беше доста изпълнено ежедневието ми. Тук трябва съм намирал време за филми. Повечето тогава ми бях и запалил по медицината. Съм гледал така доста медицински сериали, като Доктор Хаус, Анатомията на Грей, Ню Амстердам, Спешно отделение ER. И така се представях, нали, и какво правят докторите, така ги гледах. Също майка ми е в тази сфера до някъде. Тя е рентгенов лаборант в болницата Казанлък от доста години. Така пък покрай нея някаква медицинска нотка и тя обичаше също да гледа някой от тях. Иначе други филми, да, бих казал, че пак български театри, филми много ми харесват. Под прикритие е уникален сериал за мен. Всъщност, остава ли ти свободно време да четеш книги и ако да, кои са ти любимите книги и автори? Повечето книги, които четях преди време, не бяха художествени. Повечето бяха учебници и то точни науки, като химии и тем подобни. Да, намирал съм време за художествени книги.
Помня в университета имах един преподавател, който казваше какво е един лекар, ако не може да прочете, или какво е един студент по медицина, ако не може да прочете и една художествена книга в месеца. При всичките други нали, задачи. Ами аз пак по тази тема на медицината чел съм доста такива художествени книги, но медицински. Например, Цитаделата, където се разказва за доктор преди време, по-ранните години. Но те са пак такива с мотивационен характер и затова съм се запалил да чета такъв тип. Всъщност имаш ли любими спортисти и кой друг спорт ти харесва, освен футбола? Любими спортисти, помня като бях малък, понеже бях и вратар, така много симпатизирах на Оливър Кан в Байер Мюнхен. Последствие на Мануел Нойер, Питър Шмайхел също по-рано. Повече така вратари ми бяха любимите спортисти. Сега в днешно време, сега беше актуално доста. На Джокович съм голям фен, също симпатизирам. Футболно отношение преди години на Бербатов много се възхищавах, затова съм и фен на Манчестър Юнайтед. Браво, тук сме от един отбор, значи. Екстра, да. Сега в момента много гледам българското първенство, футбол. А имаш ли си фаворит? ЦСКА е моят отбор, по принцип, от малък. Ясно. Ами тук малко се разминаваме, но... Манчестър Юнайтед и Левски, може ли така? Малко тук разминаване има, но няма проблеми. Да, ЦСКА от малък ме харесва. Тоест още де, следя ги, и сега в момента ни вървят много добре. Иначе друг спорт като хоби, билярд и снукър. Много харесвам. Да, в гимназиалните години се запалих покрай мои приятели. Много време и от големите междучасия сме прекарвали в Енигмата. Или след часовете. Така бих казал, че доста време ми е минало там. Така се събирахме там, играхме. И сега ми е също като хоби и тук с колеги ходим време на време, играем. Също съм гледам и турнири. Рони Осталиван, в снукъра, също ми е любим състезател. Да. Добре, обаче, освен да спортуваш, в този живот трябва да се храниш. Затова ще ти попитам, коя ти е любимата храна? Да. Сега, също покрай спорта, сега намирам време да ходя на фитнес, да се раздвижвам, да водя така по-здравословен начин на живот. Защото също преди да замина за Америка, всеки ми казва, ти като учиш там, нали, храната, каква е там? И така. И сега точно гледам доста да избягвам такива фастфуд и такива неща. С фитнеса старая се да се храня здравословно, доколкото може, ми позволява графика. И тук аз живея в Бруклин и кварталът е така доста пъстър, бих казал. И има много възможности има много различни плодове, тропически, различни. Представата ми за манго се промени тук в България. Имаме едно зелено манго, което не е най-доброто. Поне моя опит е такъв, докато тук искам да кажа, че много плодове обичам да ям. Плодове, зеленчуци, такива храни, които са пресни и не трябва да ги преработваш, много непреработени храни. Разбира се, лятото, сладолед, сладко, няма как. Имам, както казват тук англичаните, sweet tooth. Американците. Ясно. Какво е твоето мото? Интересен въпрос. Моето мото, помня преди време, като по-малки си правихме, нали там, имаше си лексикони, по-къса въпрос. Че тогава те питаха, какъв е твой девиз, какъв е твоето мото. И аз писах
Аз мога. Това ми беше моят девиз. И сега мисля, че също заставам за тези думи. Аз мога, мисля, че е добре такова вътрешна мотивация. Защото човек трябва да се повярва в себе си, за да може да преодолява трудностите в себе си. А в Испания имаш ли любимо отбор? Ами, Испания не ги следя толкова откъсно, ама да, преди време се възхищавах на Барселона. Браво, Там, браво, браво, браво. Меси. Да, не съм Роналдо. Добре, значи... Ето най-лошата комбинация е Челси, Левски и Реал Мадрид. Там вече не мога да помогна на никой. Само Левски ти е проблем. Те си Барселона, Левски. Левски. Натам зави... С Левски до края. Да. Малко те... Тук постоянно, като я пускат тази песен по разни клубове, О, да. и постоянно пращам на моите там приятели, защото аз тя много близки приятели ми са.